Мите, ела тука, Мите. Как скача каката, Лело? Как танцува каката? Как танцува каката? Бабо, бе, ма гледай как ти пляска там да танцуваш, бе. Как Лело каката танцува? Оле, Тодори. Така, Леле, така. Я към мен се обърни да те видя как танцуваш, я. Я да видя как танцува Мици. Иди при каката да танцуваш с каката. Къде е каката?